Райче! Катеричките. Райче! Райче! Рая, тати, вставай. Райче! Райче! Събуди се. Виж, мамо, какво има около тебе? Рая, стани, мамо, виж какво има. Рая, какво е това? Честит рожден ден! Мама да отиде ли да Рая става на 4. Браво! Влизай! Оля, влизай! Тужи пък! По-руски турист. Влизай, бе! Странно. Честит рожден ден, Рая. Никъде го вземеш това. Как си, тата? Я стани право да те видим. Ау, колко много балони! Честит рожден ден! Ето още балони. Чакай, ще се да ми е такова. Не, това е да остави там да си виси. Герчо, не ще ме цели. Вземите балони! Чичето ни стане някакъв... Там ще рожден ден. Да. Що ще държите ключето от замка? Защото... Гъдже! Туто! Не, сега не. Да не сте ме викнали да помагам.